обучение е резултат от работата ни по един международен проект, в който целта беше да се изследват няколко иновативни практики в обучението, които тук колегите ще споделят с вас как се прилагат и също да се опитаме да оценим с различни методи за измерване ефекта и ефективността на тези практики в обучение. Надявам се, че колегите ще бъдат полезни, а хубавото е, че този проект има и продължение, което се очаква да започне в края на тази година, в което ударението ще бъде повече на методите за измерване на резултатите от обучението, провеждани с системи за обучение Moodle. Представя накратко най-важните дейности и цели на проекта. Както чухте вече, каза се и лета. Продължителността му е била 24 месеца, като очакваме да приключи края на октомври тази година. Той е финансиран по програма Еразъм 2, Еразъм Плюс, ключова дейност 2, партньорство за сътрудничество. Софийския университет участва в този проект не само като партньор, но и координатор на проекта и трябва да го отчете пред Националната агенция. Освен Софийския университет, консорциум е съставен от още 3 държави. Белградския университет и Метрополитен, те имат огромен опит в използването на различни методи за преподаване, като нещо любопитно за тях е, че те подкрепят предприемачеството на своите студенти и факултети, разработването на нови идеи и имплементирането на иновативни методи. Университета в Леон, те са експерти по 2 от темите, които са засегнати в проекта, Learning и Learning Analytics. А университета на Източна Финландия, той пък е един от най-големите университети там и цялата научно-изследователска дейност е мултидисциплинарна. Те от дълги години системно използват анализа на данни средства за повишаване на своите студенти. Един проблем, естествено, не е единствен на традиционното обучение, че като цяло е насочено към средностатистически обучаем. Тоест, такъв обучаем с такива параметри в дадената група, клас, поток и така нататък може изобщо да не съществува. От тук следват много предизвикателства и въпроси, които си задават не само преподавателите, но и мениджърите на учебни заведения и изобщо всички по веригата. Може ли по някакъв начин обучението да се персонализира? Може ли обучаемият да следва свой собствен план, който да съответства на неговото стартово ниво, на неговото темпо на възприемане на материала, напредъка, специфичните му потребности? Могат ли резултатите му да бъдат предсказани и да могат отнапред и усилията да бъдат насочени там, където всъщност има най-много нужда от това? Как може да бъде по-ефективно и полезно, как да се направи оценка в каква посока да се развиват самите учебни материали, които преподавателят предоставя и още много въпроси, които ако направим един брейнсторминг, съм сигурна, че списъкът ще напълне с размера на цялата презентация, но сега може би нямаме време за това. И отговор на тези предизвикателства могат да дадат учебните аналитики, които са дефинирани официално през 2011 година по време на първата международна конференция Learning Analytics and Knowledge, като измерване, събиране, анализ и отчитане на данните за обучаемите, но в контекста, в който се използват, с цел разбиране, оптимизиране както на обучението, така и на средата, в която то се случва. Тази дефиниция продължава да стои, като имате връзка на сайта на тази конференция, като официална дефиниция. Тя тръгва много по-рано.
И сега факт е, че съвременните системи, които използваме за обучение, събират и съхраняват много данни. Всяко едно кликване с мишката или натискане на бутона на мишката, всяко едно действие се отчита и се съхраняват данни за него в системата. Въпросът е как можем да използваме тези данни в наша полза. Колкото повече данни събираме, толкова по-правилни и по-точни резултати можем да получим и съответно по-добри изводи да направим, но има и друг момент, че колкото повече данни, толкова повече можем да се обърнем в тях. Затова е изключително важно тези данни да бъдат и визуализирани. И като мост между данните и потребителите се явяват именно визуализациите. И няколко думи за самото възникване на понятието. Самото понятие аналитики датира още от 4 век преди новата ера в произведенията на Аристотел Prior и Posterior Analytics, като неговата методология се състои в това да разделя съжденията на прости елементи и да ги преработва в сложни разсъждения. През 8 век сериозен изласък дава развитието на вероятностите и статистиката, въвеждането на математически методи, с които могат да бъдат направени сериозни изчисления и предсказания. И вече в наши дни през 2005 въвеждат понятието визуални аналитики. Няма да четем дефиницията, то е ясно какво означава. Когато подпомагаме с визуализации резултатите. През 2007 въвеждат прогнозни аналитики с идеята, използвайки данните, да можем да предскажем поведения и събития. Въвежда се и понятието академични аналитики, което фактически се използва на статистически техники и прогнозно моделиране, съответно за подобряване на преподаването, обучението, успеха на обучаемите. През 2009 се въвежда понятието дигитални аналитики с използване на цифровите средства и то дава началото след това и на Google Analytics. Всъщност понятието дигитални аналитики е в книгата Web Analytics 2.0. Няма да произнасям имената на авторите. Съответно те дават началото и на Google аналитиките, които след това следят трафика към и от уебсайтове. В този период навлизат социалните мрежи като Facebook, Twitter и те пък водят до възникването и на социални аналитики, които отчитат поведението на хората, взаимоотношенията, на теми, идеи, съдържание и така нататък. През 2010 се въвежда още едно понятие извличане на данни или откриване на знания в бази от данни, които навлизат по-широко в биоинформатиката, борбата с тероризма, но пък идеята е как може това откриване на знания да бъде използвано и в сферата на образованието и така възниква и Educational Data Mining или извличане на образователни данни. Някои автори твърдят, че понятието Educational Data Mining и Learning Analytics са синоними, дори го приписват на бащата на учебните аналитики като автор, който го използва като синоними, само че аз пък съм попадала на негова статия, която той излично казва разликите между двете понятия. Така че нещата са близки, но все пак има и разлика. И на практика през 2010-та, понеже казах за баща на учебните аналитики се счита Джордж Сименс, който още през 2010 ги дефинира като интелигентни данни, произведени от обучаемите, модели и анализ, с които да се открие информация, социални връзки, да се предвиди обучението, но така или иначе официалната дефиниция е една година по-късно, когато по време на тази конференция съответно се приема от всички.
През 2012 година Ребека Фъргюсън пък решава да оформи трите основни тенденции, като тя разделя извличането на данни в областта на образованието, което да се фокусира върху технологиите, учебните аналитики с цел оптимизиране на обучение и отделяне на академичните аналитики на малко по-високо ниво за вземане на по-сериозни политически и икономически решения. Който използваме на български, то е утвърден на български език този термин, при която новото учебно съдържание се предоставя предварително за усвояване, осмислен от учениците вкъщи, а след това самият учител да има възможност да отработва това учебно съдържание в клас. И защо би било полезно това, ако отидем към нещо, което ви е познато, таксономията на Блум, всички си я знаем, и всъщност, ако погледнем нашата традиционна класна стая, това, което правим, е всъщност, че ние правим по-лесните неща в клас, т.е. ниските нива от таксономията покриваме в клас, когато даваме основните знания, да се разберат основните понятия и да приложим в някакви типови задачи това, което трябва да усвоят като знания. А всъщност оставяме на ученика сам да се бори с анализиране, синтез, оценка, т.е. тези високите нива на знания, да се бори с тези проблеми сам вкъщи. А при обърнатата класна стая какво се случва? Оставяме го, той самостоятелно да усвои по-лесните нива, да знае понятията, да знае дефинициите, да може да ги усвои, да се опита да ги осмисли, да ги разбере и евентуално в някакви типови задачи, които сме му задали, да отговори на някакви тестови въпроси, да направи някаква кратка домашна работа върху основни базови задачи, които е усвоил как се решават спрямо предварителните материали, които сме му дали. Оттам нататък, влизайки в час, правим кратко обобщение на всичките тези неща, задължително. Друго нещо, което може да им се постави като задача, е да си подготвят задължително те въпроси, какво не съм разбрал. Това, което трябва да покажа, да ви представя, е инструментите, които бяха избрани и средата, която бе използвана в проекта ИЛЕДА. Значи, както колегите преди мен споменаха, в проекта участват то международен някакъв университет от Белград, от Финландия, от Испания и българите. Идеята, както разбрахте, беше да се проведат традиционно курсове, които се четат в тези университети и да се направи опит за анализ на определени ключови показатели, KPIs, индикатори, които бяха определени предварително и евентуално как дали също някаква корелация между тях, някакви сравнения да се направят и така нататък. Moodle е много мощно средство, между другото, само че тия видове анализи трябва да се ги правят, като използвате журналните файлове на Moodle. То между другото в Moodle знаете, че всичко се записва. Когато да кликнал и така нататък, има един недостатък. Аз скачам малко между теми, защото ще говоря бързо, вие ще следите да следите мисълта. Но времето, дето колегите казва, че може да следи времето, един от недостатъците все още в 4.1 версия не дава time spent. Аз ще говоря за това. В смисъл той казва в колко часа, колко секунди е регистрирано дадено събитие, но може да кажа, примерно колко време си прекарал в тази сесия, в този курс на Хикс ден. Примерно. И от тази гледна точка Moodle беше избран, макар че колегите от Сърбия тази не мога да ми помогне. Те ползваха нещо различно. Илиас какво беше? Както и да е. Илиас на Java беше, кое е една пак известна имаше на Java LMS, Learning Management System. Както и да е, но повечето университети, повечето от трите, останалите три, ползват на Moodle. И съвсем естествено беше да използваме Moodle. Другото, което е, той има някакво партньорство между тия университети предишно. Явно е имало някакви други проекти или подобни малки сходни. Бяха решили да ползваме, аз за това ще спомена две думи, XAPI, протокол и стандарт, език за формално описание на процеса на учене с контекст и параметри, ще спомена няколко думи. И останалото, което сме използвали, е хранилище за учебни записи, Learning Record Store. Така на български го превеждам.
Мисля, че така е популярно и прието от българската литература да се цитира. Някои думи ще кажат, но от нуждите и капацитетите, които в момента дали нараства, намалява и така нататък, трябва да планира обществени поръчки за купуване на техника, на дисково пространство, на увеличаване на скоростите. Защото вие малко бяхте облагодетелствени, защото Министерството отбрана каза спокойно, COVID, ние тук ви даваме, как се каже, там Microsoft позад, Teams. Вие нямате ядове, ама ние не сме така. Мисля... Имате предвид, че при нас има много хора, които казват, аз в софтуер, който е извън контекста на Софийския университет, няма си качим и споделим каквото и ще да е. Значи, ако не е наша разработка тук, контрол, ние да имаме, няма. И тази информация на малкото за това. Увеличава се лода, увеличава се видео сториджа, ми трябва да купим дисково пространство и сторидж. Увеличава се изгледите, падат и респонса, ми трябва да заплата на доставчика на по-големи скорости, като след бандовете да кача. Много неща. И целта на проекта беше да се събира по-голямата, както професор Стефан, да събира данни от различни, защото ще кажете, добре, след като си направят тия анализи само от Moodle, за какво трябва да ползваме сега вашата система XAPI? Тия анализи, които ви показват само с Moodle. Аз сега представете си задача как ще атакувате и решите. Значи искам да направиш анализ върху всички данни от Moodle, SUSI, BigBlueButton, от телефоните, кой какво цъка и такова. Всичко това. Обединено. Значи най-малкото формата на данните са различни, в различни контексти живеят тия неща и как. И именно по тази причина се ползва проекта, както се споменах, Moodle като LMS. Moodle обосновах защо се ползва, защото е доста популярен и така нататък. Learning Locker бяха направени изследвания, които в детайли не съм ги представил, сравнителен анализ на съществуващите платени и безплатни решения. Learning Locker е едно от най-добрите безплатни решения, безплатно подчертавам, което до версия 11 беше мисля, или 13 последната. След това, както повече са хитреци в open source, напоследък и по принцип за услугите говоря, като видиш, защото нещо е добро и вече го затварям и го правя Software as a Service. Облак, един облак. И те направиха облак. То безплатната версия се стои, обаче тя вече не се развива. Банно не се, но съставя се. И в облака заповядайте в облака при нас. Ние тук също една таксичка на месец толкова. Ще ползвате всички наши услуги. Ние ползваме безплатна версия, която е и направихме разширение с колегите от Финландия. Колегите от Финландия направиха за анонимизирането на псевдоанонимизацията за GDPR. Компленс ще ви покажа малко и ние Софийски направихме една компонента, която мери времето. Ще обясня, алгоритъмът е доста просто за мерене на времето. Това е Learning Locker и Logstore XAPI, това е безплатно, пак към Moodle. Аз връзките най-отзад съм ги дал между другото. Приставка към Moodle, която всъщност позволява интеграцията на Moodle с архива на учебните записи, където унифицирано се представя. Тоест всички данни от различни девайси, организации може да се събират централизирано на едно место и после да прилагаш анализ. Чрез колони, линейни, някакви агрегации, които броят нещо, каунтери, така наречени, пай-диаграми може да рисуват и така нататък. Това е параметризирано, всичко е визуално, drag and drop. Новото, което е, има предефинирани шаблони, вижте. Така си до Learning Locker. What are the most popular learning experience activity types? Кой е най-популярният тип на дейности в източниците, от които взимаш данни? Штракаш и това, рисува диаграмка. Да? След като се нарисуват диаграмките, тази компонента аз съм направил, те могат да се редат в табла. Може да се направиш неограничен брой табла. Това са де-факто компоненти. Вижте, толкова старите като пъзъл. Различни типове диаграми. Да? От тук мога да отида директно в момент, в визуализацията. Ето. С штракане мога да казвам за периода, за какъв период от време от натрупаните учебни записи да се включат в тази диаграма да участват за какъв период.
мога да определям да променям някакви примерно хора ли ще броя, дейности ли, глаголи ли, типове ли, резултати ли, някакви други отречници и така нататък. Мога да правя серии, дето ви казах. Сериите мога да използвам няколко източника на данни и да ги насложа един на друг. Примерно ние такива, за съжаление, аз не си спомням доста по това правиха, когато се опитваха да правят сравнения между различните университети. Примерно активността в различните университети са различни цветове. Може да видиш сега. В този университет са били по-активни, в този по-малко активни. Примерно такива работи. И така, това е стартване на диаграмата, която прави.